Виктор? Ей, са ти. Ало, залисания. Какво готвиш, мамо, ти? Я да видим каква манджа готвиш. Нова манджа. Нова манджа? Вкусна ли е? Не вкусна. Това е брашно. Това е брашно. Манджата дали е вкусна? Ама ти не готвиш ли, мамо? Да готвим. Дай една прегръдка. Гушни, мамо. Гушни, мамо. С двете ръце. Я, гушни я. Не. Как, нали обичаш? Те ти накомусни. Нали обичаш, мама? Виктор? Той е зет. Обичаш ли, мама? Не питам мама. Моля! Дай една целувка. Дай една целувка на мама. Сега я гушни с двете ръце. Не. Що? Те ти накомусни. Какво правиш, мамо? Готвим манджата. И мамо, ти много изцапа печката. Каква манджа готвиш? Но. Каква е тая манджа? И той къде го са? Оле! Оле. Какво направи ти е тази? А? Я да видим от друг ъгъл манджата как изглежда. Я да видим. Оле! Оле. Дай една целувка на тати. Айде да виж къде съм дошъл. Айде, мамо, цункай тати. Дай. Айде, че свършва филмчето. Викторушко, дай една целувка тати. Ела на стола тук. Айде. Виктор, хайде, мамо. Хайде, цункай тати. Зет. Мамо, много хубава манджа сготви. Хайде сега да те слагаме в ваната и да те изкъпим. Не пълни камиона. Той е баблоджийски камион, не е за брашно. Брашното в чували се пренася, мамо. Една целувка на мама. Айде, ела да цункаш, мама. Мамо, вижте, те ти накомусни. Ела сега в банята да ги измием и гушни, мама. Къде е тати? Така. Ето ги, мама и Вики.